Здравейте, приятели, аз съм Кристиан. Днес ще ви покажа мината ми. Така, сега започвам. Само вие ли си взел кирка? Да, взел съм я. Така, започвам. Най-вече искам да търся още диаманти, защото няма много, намерих виделя път 29. Искам да си направя още оръжия. Аз пък още оръжия, още инструменти. Така. Тази мина е доста голяма, както виждате. Ох. Ох. Ох, за малко. Защо няма диаманти? Лошо. Ух, как да падна, бе. Да си взема желязната руда. И да търся друго място слабо. Дето поне да намеря шугър. Ще ми трябва желязна руда, поне има много. В изобилие имам. То желязна руда не знам точно, но имах около 2 стака. А това си е много. 2 стака руда. Тук не знам дали съм претърсил. Ще отида в другата мина. Така. Сега на къде бях? Аха, да, съм. Така. После може си енчантна. Ден е какво? Не е нощ. Ето... Имам... 1 стак и 14 желязо.
Имам и карта си направих. Така, сега ще гледам в тази мина, защото не съм слизал отдавна. Така, сега... What? Той надолу има мина. Мале. Тук не съм идвал от самото начало. Защото аз си... Нали, от тук си събрах материали нужни за... хубави... инструменти. Ох, тук има крип. Аз по крипер. Ендермен. Ще му бие. Той сляза в другата мина. Така. Тук не съм минал туда. Това пък какво е? Мисля, продължа надолу. Но... няма как, ето виждате сами. Много тунели има. Наистина много. Въобще да падна. Накъде тъг? Има кол. Ще си го взема. Така, не събрах, но... Ой, тук има кол. Ето, поне има доста кол. Уау, колко кол има тук. Да, това надявам се, че ще ми стигне. Така. Ето, при тези случаи си нося земя. Така, сега на къде бях? Забравих. Мисля, че насам. Да. Ще ви покажа набързо къщата, която си я достроих. Направих си втори етаж. Гатите. Това ми е малката фермичка.
трябва да остана някоя нощ да убивам крипари. За XP. Ето как е първият етаж. Ето и втори. Тя не е много голяма. What? Тук не съм я довършил. Има и тераса. Тази тераса я правих тук, за да наблюдавам за крипари през нощта. Най-вече за зомбите и всеки такива глупости. От крипари много не ми занимава, защото доста пъти, почти всеки път ме убиват. Скоро мисля си направя и портал. Аз мисля да приключвам този епизод. Показах ви мината, показах ви къща довършена. И така. Друго няма какво да ви показвам много. Ще снимам следващия път през нощта как убивам крипари и зомбита и всякакви други неща. И така. Ето и това ми е ново. Наскоро си го направих. За да наблюдавам крипарите. Това е. До следващия път. Чао.